Специално за Невромедия разговаряме с един специален гост на Националния конгрес по неврология, професор Пламен Цветанов, който работи в Англия, в университетската болница в Брунфилд, Великобритания и е консултант по неврология и неврофизиология. Здравейте и благодаря, че приехте нашата покана. За мен е чест и удоволствие да мога да дискутираме определени проблеми и неща, които биха представляли интерес за вас. Добре, нека да започнем от нещо по-общо. Какво представляват невромускулните заболявания и кои структури ангажират? Невромускулните заболявания по принцип се считаха за редки заболявания. Те ангажират нервните структури, невромускулното предаване и мускулите, но с подобряване на диагностичните възможности техният процент все повече се увеличава и като че ли стават заболявания, които по-често се срещат в нашата популация. Тук спадат всички заболявания, които ангажират нервните коренчета, периферните нерви, дифузно заболявания, които могат да засегнат дифузно периферните нерви, като полиневропатии. Тук представлява едно автоимунно заболяване, каквото е миастения гравис и разбира се голямата група на възпалителните заболявания на мускулите, така наречените низи. След това е една голяма група заболявания, всяко едно от които е за себе си сравнително рядко заболяване, но в общата група представлява значителен процент от заболяването от общата заболеваемост на популацията на населението. Да, кои са новостите в диагностиката им? Всъщност, по-скоро може да говорим за диагностични изследвания, чрез които може много прецизно да се постави диагнозата на невромускулните заболявания. Основно изследване в това отношение представлява клиничната електромиография, при която има възможност да се диагностицират заболяването на периферните нерви, на невромускулното предаване и на мускулите. Не разбира се някои по-специфични изследвания, каквото представлява електромиографията на единично мускулно влакно, при което е едно много чувствително изследване, за да се окаже заболяването на невромускулното предаване. Разбира се, тук могат да се включат и други изследвания, чрез които може да се проследи пътят на проводимостта от определен рецептор през определен анализатор до определена структура през гръбначния мозък до главния мозък, каквито са, например, зрителните евокирани, соматосензорните евокирани и слухово-евокираните потенциали. Да. А какво ново може да се предложи в лечението на тези заболявания? Прецизната диагностика е в основата на всяко едно специфично насочено лечение. И затова преди започването на всяко лечение, едно заболяване трябва да се подозира. То трябва да се подозира клинично и трябва да всеки един специалист трябва да работи в диференциално-диагностичен аспект. Той трябва да има различни алтернативи, които може да ги потвърди или да ги отхвърли с определено диагностично изследване. Новостите, вие имате преди в лечението. Да. Значи, новостите включват това, че например в последните години твърде много навлиза така нареченото ултразвуково изследване на периферни нерви и мускули, при които има възможност да се локализира заболяването и да се проведе едно сравнително интервенционално лечение, т.е. да се вкара медикамента в близост с увредената структура и по този начин да се повлияе добре самото заболяване. Така, например, в популацията е твърде разпространен така наречения фасетен синдром, при който имате възпаление на малките стави, на прешените, и ако под ултразвуков контрол успеете да локализирате възпалителния процес и инжектирате стероид в близост с мястото, където се намира възпалителния процес, възможността за повлияване на това заболяване е много по-голяма, отколкото това се не прави просто интрамускулно, интравенозно или перорално. Да. А каква част от тези заболявания могат да се лекуват с ботулиновия токсин? Знаем, че е доста известен и се използва в различни състояния. Къде може да го приложим? В последните години ботулиновия токсин заема една голяма част от терапевтичното повлияване на невромускулните заболявания, особено що касае
така наречените дистонии. Дистонията може да бъде локална, тя може да засегне очните мускули, където се нарича блефароспазъм. Тя може да засегне мускулите на шията, където това се нарича тортиколис. Може да бъде по-травматична, може да бъде по-синсултна, когато това води до повишен тонус в мускулите на крайниците. Всяко едно от тези страдания може да се лекува с ботулинов токсин. Най-добре е ботулиновия токсин да бъде първо, че трябва една прецизна диагностика да се докаже налично на дистония, а в още по-добре е, когато ботулиновия токсин се инжектира под електромиографски или ултразвуков контрол. От електромиографски контрол може да се установи засегнатия от дистонията мускул, тя даже дори може да се чуе под електромиографски контрол, да се инжектира съответния мускул, което води до чист акустичен феномен на намаление на дистоничните разряди и по този начин много локално да се вкара медикамента. Под ултразвуков контрол може да се визуализират отделните мускули, които са засегнати от дистонични или процеса, който предизвика спастичност и по този начин също много локално, много избирателно да се инжектира ботулинен токсин, с което ефектът е много по-изразен и страничните явления са много по-малко изразени. Страхотно. Друго тежко заболяване, което засяга немалка част от хората, е епилепсията. Какви са новостите в диагностиката на епилепсията? За новости в диагностиката на епилепсията в общ план не може да се говори, но по-скоро може да се каже, че с въвеждането на така наречената видеотелеметрия има възможност не само да се запишат промените, които настъпват по време на епилептичния пристъп или на псевдоепилептичния пристъп, но да имаме и чисто визуална представа за фенотипа на този пристъп. Така че от една страна има възможност за видеозапис на самия пристъп, от друга страна в същото време имате възможност и за запис на електроенцефалографски запис, като това дава възможност за много по-точна фенотипна характеристика на пристъпа и за много по-точна, разбира се, диагноза. Да. Тези новости в диагностиката дават ли възможност да се подобри лечението? Да, дават. Ще ви кажа защо. Защото 10% от епилептичните пристъпи всъщност представят така наречените псевдоепилептични пристъпи. Вие знаете, че има известен процент от хората, които имат функционални нарушения, при което те всъщност нямат епилепсия, имат така наречените псевдопристъпи и именно видеотелеметрията дава възможност за удиференциране на тези 10%, което не е малък процент. Защо? Защото на практика вие записвате един пристъп, който няма никакво отражение върху електроенцефалографския запис. Ако има такъв пристъп, който всъщност се разгръща и по нищо не се различава от епилептичен пристъп, а на електроенцефалографския запис вие нямате никакви промени, това е един псевдоепилептичен пристъп, който не налага лечение с антиепилептични медикаменти, които са медикаменти, знаете, до живот и могат да имат, разбира се, странични ефект. Да. Добре, какво представлява психогенният пристъп? Това, което ви обясних, всъщност това представлява функционално нарушение, функционално нарушение на централната нервна система. На практика при него няма възникване на разряди в мозъчната кора. Освен, разбира се, псевдоепилептични пристъпи, има и други функционални нарушения. Може да има функционални парези, може да има функционално треперене на ръката и така нататък, които всъщност не се дължат на някакво органично, а се дължат на функционални нарушения, които на практика поведението при този тип болни не е по традиционния начин с медикаменти, а има други начини за тяхното повлияние. Да. Друго заболяване, което може би пак е във вашата сфера и би могло да се подобри диагностиката за него, е Паркинсона, Паркинсоновите синдроми и тремора. Електрофизиологията в последните години твърде много навлиза в диагностиката на екстрапирамидните нарушения, какъвто е, например, треперенето, тремора. Вие знаете, че тремора може да бъде един усилен физиологичен тремор, който всъщност може всеки един и здрав човек при определени обстоятелства да го изрази, тъй като неговата амплитуда е по-изразена. Може да бъде едно доброкачествено заболяване, каквото е есенциалният тремор, но може да бъде в същото време
и Паркинсонов тремор. Електромиографското изследване дава възможност чрез отвеждане в няколко канала, за да установи дали залповете са синхронни, дали са алтерниращи. Въобще има характеристики, чрез които има възможност да се диференцира есенциалният тремор от Паркинсоновия, органичният тремор от функционалния тремор, усиления физиологичен тремор от органичния тремор и така. Така че всеки един пациент, който е насочен за електрофизиологична оценка на тремора, всъщност има възможност в значителен процент от случаите да бъде точно и ясно диагностициран. Дали се касае за Паркинсонов тремор, или се касае за есенциален тремор, или се касае за органичен или функционален тремор. Страхотно. Това е чудесно, че неврологията върви в все по-добра посока и дава възможност да се... Неврологията върви в все по-добра посока, но и може би това трябва да бъде така един финал на нашето интервю, че на първо място е пациента, на първо място е диагностиката, която диагностика е клинична диагностика. Всеки един лекар, когато започва своето обучение, трябва да може да снеме една добра анамнеза, да може да снеме един добър неврологичен статус, да изгради в себе си така нареченото диференциално диагностично мислене, което означава, че трябва да има няколко диференциално диагностични алтернативи, да знае възможностите на съответната методика, към която насочва пациент и какво очаква от нея, да може да отбере от диференциално-диагностичните възможности възможно най-достоверната и да започне насочено лечение. Това всъщност е пътя, който всеки един клиницист трябва да извърви, ако иска неговите пациенти да бъдат удовлетворени от грижите и терапията, които той му ги прилага. Чудесен завършък на нашето интервю. Благодаря ви, професор Цветанов. Аз ви благодаря.